за бате, има всичко, разбираш, но трябва да си го засудиш. Гледай са. Ето са, приеме, това е топчето. Са, тая капачка е топчето. Значи, трябва да познаеш къде и тогава се печели пиенето. Значи, тука или мога да кажеш тука на две гумели авантаж, тука или тук. Къде е бате? А те Вимко. Опа! Аре, по-дълно шотче тогава, има и уиски, има всичко, бата, това да знаеш, на здраве. Тя своя ти учева, ще кажа тук хората тъмно, па то служи учева. Кво става, брато? Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал, скъпи дами и господа! Нямах търпение да започне втори сезон и да направим нещо... Добре, точка! Да заяхвайте! Мислеше да кажеш някакви важни неща. Добре, кажи ги! Първо ги кажа! Скъпи дами и господа, следващите няколко месеца ще бъдете заедно с мен. Ще поканя уникални хора до мен да реагират на старото си аз. Да видим откъде е започнало всичко и как в момента са големи звезди. Нямам търпение да започнем. Днеска госта до мен е уникален. Уникален, аз съм огромен фен, искам да ви представя. Очевидно някакво друго да кажа, давай коци. Много ги удължи нещата. Значи, аре, благодаря ти, че дойдете, пичове. Аз спомням, че си раздувам и аз ти викам, не, аз няма как да дойда. Защото да, ще дойдете вие да се веселите, това е ясно. Плазвам, добре дошли, добре заварили. Да, Миша, сега, тук направихме раздаването с тия чашки, машки. Уникално, аз ти предлагам да чукнем едно на здраве. Чай, че си гледам и не мога да се нарадвам. Бати те реката, бая ти кола на живо. Значи виж, аз нарочно съм взел спотника, за да мога и аз малко бицепси. Е, много си сериозен, брат. Коце, знаеш какво ще правим днес? Знаеш, нямаш идея какво ще правим. Е, някакви неща, гледал съм те много и си кефа. Това сме заедно. Ще направим някое друго предаване. Аз по живото искам всеки път мен да ме даваш. Искаш ли? 20 епизода. Всеки ден. Мене не мога. Коци. Коци. Започваме 99-та година. 98-та. Черна роза от кога? Еми 98-та записах септември месец. Дали история е любовта ни? Те, това не са моите пръсти, са свира Моцарт, свира специални неща. Също така, не бе сериозно, сега в момента съм се захванал с нелекото предизвикателство да науча слоната 5-4-5, нали? Тя е елементарна. Вън вали и в мен вали. Маги Халваджан, изкараха, аз бях спортистче от казармата. Тъкмо се там 2 години, викам, аз знам, че мога много, защото взе се с кога спях на едно, на една народна песен Олей си Свин Бил Лиси. И какво стана на другия ден, един човек с надълго коса, Галим Брамчийски, после нали се запознаваме. И вика, от кога те търси, ти знаеш какво, колко можеш. Какво викам, да, аз винаги съм имал така, в общи линии, висока оценка за себе си в отношение към музиката, специално и към пеенето. Но идеята никога не ми е била да се занимавам с това нещо. Аз си го правих за удоволствие. Трети, четвърти клас, шести клас бях солист, Битлз пеехме, имахме цяла група, спортното училище на Левски. И в общи линии така се случи, че записах тази песен, Маги Халваджан снима клипа. И ме криеха в едно студио на Силвия Кацарова, студиото, за да не се е разбирало, нали, аз бъде някаква тайна. Сега в днешно време за един ден мога да стане звезда, 2-0-1 време, примерно трябва една година. Или примерно 3 месеца, или те въртат по 3. Аз станах супер звезда, въобще. И чак ще ходя на концерт в НДК. Але! Отивам 4-5 хиляди човека, дали запаляли запалки, нямаш телефони. Дали история, любовта ни... А ти имаш една песен. Да, аз даже пуснали на плейбек, аз трепера и не знам текста и обръщам се на всеки куплет на другата страна. И въобще, такъв стрес, Боже Господи, аз съм много притеснителен до ден днешен. Е, това е вече много по-натам. 2001-2002, гледай как се прави на небрежно типчето, крадиш. Неглиже. А толкова се притесняваш как се обиде. Ай, че се видим, че глъжи, Господи. Иска ми се да замина свят голям в чужбина. Много искам да покажа тук колко има. Некой го дам така трекача. А ти гледал ли си ги тия неща скоро? Аз помня, даже между цяло беше вчера, как това беше в Мустанг. Бингото,
Събират се хора, избират някакви билетчета, изиеща им, правиш ова. И тук с подарък от един мой приятел, това са кон. Е, такива години бях. Виж тук прическата на две лека, така. Е, падаш ли си? Няма симпатията. Не, ама всъщност, да бе, симпатично момче съм бил аз. Ето, виж Фенката как танцува. Тя в момента има внуци. Чакай са тихо, извинявам се, тук и това е, да ще го монтираме. Коце, искам само да ти кажа, че аз съм твой голям фен. Бате, благодаря. За мен е голяма чест, брат, наистина. И искам да ти покажа само нещо. Аз съм нещо. Ти гледал някакво предаване, видях Галена, която да. Каза котото от качалка. Да, благодаря на Галена, че те призвиха. Не, не, а отделно аз да гледах някъде по мрежите и викам бати готиното. Това и бати готиното. На мен цял живот ме наричат малкия коце. Искам да видиш само приликата. Абе, бате, ти бе... Това сме... Аз съм твой син. Абе, какво бе? Сигурно аз съм твой син. Бате, какво наприх тебе? What? Ние сме близнати. Да, а човек ти наистина... Да, и носа да ти е малък, като моя си е така. А се влево, идвал ли си скоро? Еми да, днес 93-та, 4-та много често го правя. Не, моля, не си идвал тогава. Ами доста тогава, но там ми беше силата там, бата има канал гадже между другото. Така ли? Бати, как се казва? А, не, ще така после. Добре. Така ли? Е, не ме глупсти, бе. Не, ти си подрал кожата, ама няма значение. Аре, бате. Къде си? А, по-стра. Дай, чакай по-ново здраве, това е сокче. Не е сокче. Аз вече не знам къде съм. О, цека, не бате, ръчичките, така. Аре, бате. Ма не, между другото, това са имитации. Злато, това са на някои имитатори, включително Илян ме имитира някой път. И такива движения. И аз викам, ти малум ли си, бе, това не съм аз, бе, какво правиш, бе, и после ми пусна някое клипче, де сме били мъртви. И аз виждам, че абсолютно ми имитира Роко Мено. Абсолютно ли франска цена. Нагазим от това, става страшно. Много позволи, много позволи. Вярвах ти до края, чашата до дъно пи. Добре, Коце, кажи ми, моля те. Какво хубаво момче, толкова нежни песни, такъв хубав глас. Как е възможно от това нещо да се... Ако е този Коц, който гледаш, беше до теб днес, е сега в момента, какво би му казал, брат? Какво би му казал? Нищо. Да си движи и да си действа нещата, както си ги прави. Е, сега някакви неща в живота. И какво, за какво съжаляваш? Ми за нищо, как не съжалявам за нищо, както и на него. Да си мине по реда, да си изпита нещата в живота. Не си ли сам да си страдаш, както има в една народна песен. Сине, майка да казва, мога ти дам съвет за всичко, но за любовта няма как да ти помогна. Моя сине, каквото искаш ти ти да. Аре тогава. Аре, бате! Така че не бих му казал да си движи момчето, да си джитка, за да мога да стоя в момента, в който да дойде един коце като мене, за, след това, което е преживял, ето ме мене. За всичко, което му се случило на този млад келеш, се е появил това тук, където стои до тебе и ти казва на здраве. Оу, тук беше много драматично, защото ме караха с целум с една от девойките две, пък те май някакви се оказаха, после дойде човека, който ги ръководеше и ме стана на работа. Солена! Да, аз имах гадиш, тогава беше много деликатно, това тук е по комунизма още. Нали се ще се цели, чай малко се изправя, ти си по... Колко си висок, аз си брък? Еми, то няма да се вижда. Е, не, ахем, защо като си седнал си по-висок, пък сме прави, аз съм по-висок. Е, това е въпросът са. А, знаеш какво искам да те питам? Добре, не, кажи ми, който се... А, 2000-та година, 98-99, някой ни телефона, някой мутра, някой да ти каже, е, ела тук да видиш какво става да ти прави. Бата, аз бях сонто шак на Жоро Лев, на всеки да съм бил с един фигури. Сериозно? Аз съм бил вътре, че Мето Илински, Черна Роза и така нататък. Принцове и президенти, чувал съм, че важат. Полицаи и агенти няма да откажат. Щом в джобчето им сложиш лъскави банкноти, всеки с нас ще заработи. Те викат той, това Жоро ти даде пари, но е некий сухо, е, той бил ме оставил наследство. С много труд всичко съм си изкарал. Е, верно, имам врата от Жоро Илиев, бойлера съм си купил, не, меташе ми такива марки веха тогава, вземи 500, вземи 1000. И аз такова скромно, че работих в Носика, в кой ресторант, в Кошари работех, 99-та година, 20 кинта на вечер, обаче ако има хора, няма оборота и вяте коци, там някои от колегите гепат
така наречената парса, нали, или дойде Жоро Лия Фърли, първи към опа, постутина, няма трябва да вземе 200 милиона човек. Виж сега, 2002, брат. Давай. Пускаш песента Да те усещам. Уникален хит! Уникален хит! Обожаваме тая песен. Говорете, аз съм скромен човек. Щом казвате, мисля, че... Кога си хитър? Кога си хитър? Не, глупости. Не, не съм. Не може песента, не може. Обожаваме тая песен. Да те усещам, искам отблизо. Дали ме сладко навсякъде ти. Ще хапя твоите устни капризно. Ти грешни думи ще ми молиш. Абе, аз искам да ви попичам, защото си правя сега тук 4 от старите ми песни, трябва да ги направя. Само денно се казва Маша Плеп. По наше време беше микс, китка и така нататък. Сам Маша Пас, даже мога да го произнес правилно. Да, Маша. Машел. Да, Машел. Е, той е правил един Маша Питам с едни хора специални и трябва да си избера 4 песни. Добре, а да те усещам, ти си само 8 клас. Добре, помисли малко, ако искаш. Е, бъде! Абе, моли само да ги да поздравя кума ми, само идвам. Да, или. Чай само, че това е тези тако. Велка, да дай по едно шотче тук с приятел да... Да, издуйвате по една, по една чашка. Да не вземе се да пиеш братленце, да се изложиме тук пред не, хората в плаза. Не, не е хубаво това. Тук е хубавичко. Искам да ти кажа, че тук за първи път не стана лошо. Ти си само 8 клас. Вярно, секси се държи. А какви ми ги въртиш, леле. Значи, ти си само 8 клас, ти си бил на 25 години и си пел не, за... Не, тя беше по-възрастна от мен тази жена. Добре, защо ти е, си само 8 клас? И той един приятел па ми се сърди, вика, врата, тя си е моя бройка, вика ти да викам, чай, те ме доведаха за клипа. Не, че готви на мацка, ама това аз съм много малък тогава, нормално всички са по... Аз като ходих по участие, по такова, ме щипат по газа някакви мацки такива, защото аз бех лъвче такова, да видиш малко дете. 18, 20 и колко, 2-3 години сега, по-бавно се развивах, аз до 9-ти клас няма косми под мишицата. Нали, само това бех и по някакви отличителни белези се разпознаваше, че съм горен, нали. Защото имам угащите бузачи и изкушише. Добре, няма да дойм, коленето ме болят. Добре. Не само май как ще ги монтираш, не ще ги монтираш, аз не мога да дам думата. Нямам идея какво ще правя. Нещо, няма проблеми, кажи, че имам бозаджийско шел гаш. Хайде, заблужвам по тиден. Да, коце, значи ти почваш, ти почваш. Ти имаш много балади. Защо баладите? Ами не знам, и до ден днес ще ме тегла от много баладите. Аз просто трябва да бъда честен. Може би всички балади, които са записани от колеги, всички взети заедно имат по-малко големи хитове балади от мене. Сега бързи песни, да, случи се, така че те бързи песни се пеят. Е, това е като сън, не споделяй любов, обади ми се, болка в минути, не ми пречи, спреслава, срайна, съм много, наистина много балади. То певец се разбира в балади. Аз знам добре това, че не мъжко да се плаче, но днес е тъс недата, празник е, но само интонирането, чувството, отношението, фразата, това са неща, които се виждат най-вече в баладите. Айде вземи тамбурата. Между другото, тази песен, колкото е нескромно да звучи, тя е включена, аз тогава бях изпълнител на Warner в E-Music и тази песен е включена в първо Златния фонд на македонската песен и е включена в един албум, който е етно-албум от Warner, издаден от в целия свят и там приемаме 15-13 песни, които са от целия свят и една от песните е тази. Твори песни за пей, де ги диде. И аз тогава помня, че викам аз си хона, то беше втория ден вечерта и аз бях с едно Рено на майка ми, едно Клио. И помня, че намерих, аз имах 50 лева в джоба за гориво, обаче намерих едно портмоне и викам какво да правя, бях с моя фотограф тогава, Хари. И аз гледам едно портмоне с пачка с пари, то до мен не сеща нито хора, нито камера, едно време. Си имаше, примерно, долари, стотици, марки, някакви такива пари, които... И си викам на къл, ама не, ама то вътрешното отношение. И директно отидех на рецепцията и на другия ден спечелих първа награда на Пиринфолк, 2000-кинта награда. Човек като е добър, като носи честна душа, някакси е така и живота се получава нещата. Искам първо да ти покажа тази песен, Червило.
тя знаеш. От коя планета ти дойде? От коя планета ти дойде? Ти дойде? Марто, ще ми подадеш ли дисковете? С това. Какви дискове, приятел? Че аз нямам един дискове. Червило, албум Червило. Защо носи тези два албума? Не, никаква представа, сигурно да ми ги подари, защото аз ги няма. Наистина, ако искаш, ще ти дам. Е, поне но... единия, да. Наистина? Еми, ще ми дадеш, да. Няма да ти дам, няма да ти дам, не. Няма да ти дам, няма да ти дам, не. Коцев. Да, ще ги разпиша. Това, което аз взех два албума, понеже аз съм фен, сега ако искаш ще ти дам. Не, не, представете се, виж, но... шегувам се, да, нямам го, аз няма ще го да го взема. Може ли аз да ти го разпиша? Ще ми дадам, защо не бъде? Искам да подарим един диск на хората. Да участват, да направим една игра. Ти как ги разбираш нещата, така giveaway, това, да. Аз почвам аз да се отварям в моите мрежи. А другия, да се надявам и моля те да остане за мен, като един брутален. Добре, спомен. А може ли сега да напиша, да напусна някаква правописна грешка, се изложи? Не, после ще ги разпиша. На аудитория. Ще го разпишем. Ще го разпишеме, да. Добре, хора, ако искате да спечелите този диск с личен автограф от Коцето, напишете долу в коментарите. В коментарите. Напишете долу. Не, ле, мате. Аре, мате. Чакай само. Добре, добре, може да кажа нещо. Смисъл, Коце, дай да кажа нещо, моля те. Бъдте, не мога да съм по-удел. Една година съм ротов коронавирус. Ще обърна вас. Херни, мерни. Добре. Такое, сега ни отвориха приема седмица. Аз съм по-удел. Радиш, че съм по-удел. Искам да говоря. Спрете микрофона. Ааа, да говоря. Пишете долу в коментарите. Коцето е Господ. А, да, Коцето е най-големия. Да, бе, да, пишете хаштаг Коцето. Коцето е най-големия. Също така споделете това видео с хаштаг Коцето е голям в Instagram, Facebook, няма значение. Ама за моите мрежи, кажи Коце, това ще кажа с малко, долна. Натъкнете мен или Коцето и някой от вас ще спечели този диск, диск лично подписан от Коцето. Ами ще го направим. Трябва да даваме на хората. Добре, не дай да пиеш, се напиеш тук и не мога да кажеш две думи. Не, не, супер се. Аз много държа. Държи, искаш да пробваме? Бате, внимай, с кое се зафащаш? Да, значи, има една година. Знаеш колко? Само ще ти обясня. 4000 участия съм имал. По 1 литър 4 тона. Да не сметам други работи, цигари и така нататък. Като почна като Митю Пищова. Обичам майкенки, жакузи. Арбана, чичи. Намерате, ей сега да кажа. И тона искаш ли да ти покажа? И тона, който гледам в гаража, домашният любимец там стои. Бате, трябва да не играме, дай да разкажа малко за твоята кариера. Дай малко, аз ще мълча, че съм много сериозен. Гледам те, побъркан като за двама жени. Райна, супер пич, голяма любов, много истина. Ей, каква е красива, аз съм забравил как изглежда. Сега изцяло усещането ми, нали, е свързано с жена ми. Аз не помня при жена ми нищо друго. Голяма любов. Чай, че сега се връщам. Как ходих до Сандански? Тя бяга от тях. Аз си взимам под прозореца от Сандански. Ходим в София на дискотека. Веселиме се. Връщаме рано сутринта до Сандански да не се събудат техните. И аз пак се връщам до София. Да, да чуя. Всичко започва и свършва с теб. Ужасно много те обичам. Е, сега ми идва една въпрос. Да, бе, да. Кажи ми, толкова години кариера е на само, каза 4000 участия. И съм бил само с 5 жени. Това е новина. Еми, да, бе, 5 и жена ми 6. Е, това е. Случвало ли се на участие, на твое участие, някой на теб да те тръгне? Някой на такова... Бате, не бе, човек, аз не знам, не предизвикам хората някаква злоба. Не, чакай, имах една история, естествено. Някакъв пич дава там, черпи пари, дава, фърля поздрави. И в един момент се обръщам, като ме издам, а той си е рендер здрава. Ме издам от десно кросово круше отгоре. И аз за секунди ме разклати. Направо, поведехте, той не мога охрана, го бият 10 човека, не мога да свърват. И аз излизам и само си го премерих хубаво, само как си ходи. Е, така и само тук с кратка. Чакай, покажи ми. Джанга! Чароп! Как Джанга? Много земи на това, Джанга. Ви го питам стотинки ли събираш. След като го удрим и той пада, и аз стъписам такова, викам чакай леко настрани. И Райна обаче, македонката, като му набие един ток. Задника, да. Тя имаш кара на голема. И минават години и той вика, вратлец, брат ми се запозна, вика, голем селен и съм му дари го Коцето без причина. Той вика, верно, че му дали ми щупи, вика, но това не беше проблема. Проблема беше на Райна Тока, вика, който вика, още го помня, разбираш. Искам да участвам в Ви, брадър, защото ще имам възможност да си попростея и да олигофреня съм бе там. Е, олигофреня? Тотален?
Уникален си клас. Еми, да я знам, надявам се. Как може? Знаеш какво? Трябва да си просто си себе си и това себе си да е готино. Сещаш? Защото има някои хора със себе си, даже не искат да си показват себе си. Обаче, виж, ти го правиш вече това 20 години. И 3. Винаги някакси съм дал вид на някакъв нескромен, оригофрен, на някакъв човек, който отдреме на това. Обаче, тази винаги съм се притеснявал зверски при участие. Нали? Пак ли се целуваш с нея? Ей, от вас ще поудея. Първият ти дует с Преслава. Тя е брутална. Уникални песни. Вие имате 3 общо. Ами имаме са... Това е първата песен, Усещане за Мерлин. Обаче другата... Е, не ми пречи песента, ако трябва да бъде честен. Уникален хит. Уникален хит, Коц. Аз съм онзи, който не забравяш. Онзи, който те остави. Уникален хит. Еми да, тя е разтърсваща и тук гледа игра си ролята, обаче много добре ми се получава на Ут и на Олигофрен. А? Я как? Е да. Не знам, обаче много яко парче. Много яко страшен парче. Страшен хит. Кот, се искам да ти кажа, че ти имаш някаква голяма роля в моя живот. Не знам какво става. Аз имам рожден ден на 16 септември. А ден по-късно, 2010 година, се жени един човек. Те двама всъщност. Ви сте да сключите граждански брак с Надежда Петрова Стоянова. Да. Ето. А ти 16 септември, коя година си роден? 94-та. Тъкмо, да, да, с казарна. Аз се завърших 94-та, 95-та, 96-та, малко закъснях за казармата. А, не познаваш майка ми, смисъл, защото аз приличам много на тебе, не познаваш моята майка. Ами, 94-та вече, така, аз, значи всъщност на 16 години, допри това ръкопашен бой само играех. Не си, не познаваш. 17, да. Сигурно ли? Ами, сега, аз съм деликатни неща. Аз какво вика баща ми тук в дискотеките, той вика, викам, дами господа, нали, това е човека, който ме е създал, благодаря ти, татко, и той, моето момче, майката една, бащи много. Да. Не се знае нищо, не се знае нищо, си не. Татко, татко, дай ми някой имот, не. Я покажи какво моето, ти пиеш? Си не. Айде, пиеш? Я да разбера дали си мой син. Аре, бате! Ай, кам ти, бате, честно, то. Ще си опъна, ще те чакам без набързам тук, докато кажеш... Вие сте измислили TikTok трендовете? То танц бяхме на Варна. Предишните концерти имаше по 28 000 човека на стадионите, които са платили. После го направиха дерби безплатно за всички. И във Варна по дървета бъга много народ, всеки човек. И аз какво ми дойде на кой? Викам, дами господа, Франческо Тутти, нашия приятел от рекордите на Гинес е тука. Викам, сега ще записваме, нали, такова, 50 хиляди човек. Какво ми става, бе? Това ще бъде за рекордите на Гинес. Моя шеф Митко тогава вика, как бе, вика, как го мислите, вика, че не знам къде ми дойде, кляка, става един на дървото, вика, голема емоция. Бате, това е клип, който струва 1500 лева. Само, че имахме голям проблем тук, защото, нали, окей, казармите, знаеш, стояват, да, няма такива на човек на това. Обаче проблемът беше, че момичета, които ще танцуват, нали, някои от тях, защото там сигурността е на много високо ниво, няма как да ти да си записан някъде картотекиран като опасен човек или някъде някаква жрица на любовта, примерно, и да влезеш в такъв обект с висока, така, как да кажа, сигурност. И от 10 момичета, 3 не можаха да влезат. Значи, да, не знам какво стана, да. Коце, идваме 2011-та. Шменти капели. Ти участваш във филм? Бе, ти съм много сериозен артист. Ти си брутален артист. Ти представяш си да стане певец в Пайнер и да те взема да играеш в мой клип. Драматично. Да си номер едно, а? Еми, да, ставам къде. Не, аз не мисля, че ставам, просто поне съм популярен и хората ми се радват. Едва ли ставам? Ти си уникален, ти в една интервю... Е, да, може, ще видим ти от тебе, гледам, че имаш артистични наклонности. Ще видим нещата. Татко, е, може, да, както Тодо Живков, нали, Ватко Живков казва, Боже, Боже, какво направи? И Тодо Живков му казва, ама къщи може и татко мъгъл. Мате, ама ти ще се напиеш, нали? Аз вече не знам какво съм. Добре, искаш ли си кажем по-ново на здраве? Поне каза, че държиш много, при мен е всичко окей. Сине. Аз сега почвам. Какво казва? Участие? Ще избухваме тази вечер, къде? Казах се. Благоград. Благоград. Ти ще го даваш това по-наем, да. Очаквайте.
Студентка си, първи курс, студентски град, нов ресурс. Николета, трудно може да ти стъпи на малкия пръст нещо. Също кажи, студентка, бате, кой е написал текст? Веднага. Кой? 100 кила. Какво? Адамо не види твоята майка, колко тежка си утайка. Адамо не види твоята майка, каква си сексита ратайка. Нали се сещаш? Стига, бе. Да, бе, защото тогава нали имаше някаква супер война. Това е да. Поп музика, това е чалга. Као и смисъл на простотия, саме кефът. Най-накрая дойдеха времена, в които и най-модерните рападжи, ето са приема това на нашата газели, приятел, че е Мотърафа. Вика, брате, има хубави парчета, от които стават, има и парчета, от които не стават. Без значение какви жанрове. Знаеш, че аз имам машъп с Търафа. Еми, шейте първо, си не се запознаем, аз доста много време знам, че си, нали, предполагай, че съществуваш много. Сега първо ще разбира твоята биография. Татко! Да, сине. Дай ми 200 лева да излезе тази. Е, не, не, чакай, че аз съм тръгнал да върша, не свършихме ли вече? Не, не, още малко, бе. Не, не. Когато е това не си ти, беше, пуснахме го вечерта и то става веднага хит, разбираш? Да. Искам да видиш твоята малка принцеса. Милата ми принцеса. Не си ти, ако ме бесиш, не съм по-а, към ти го върна. И когато гадно се държиш, обичам те и няма да се тръгна. Страшна принцеса. Да, е, да. Благодаря на Господ, уникални деца имам. Обаче проблема с моята, как да кажа, хем готин и хем тъпа работа, че аз не мога да си видя децата, аз деца викам, едно време ходихме много участия, сега хора не повече от 9. Това си казал 9? Ма това е, не става, ама не баща ми, ако ще, на каквото идея аз. Десетки години се викам, няма и той се обади, другия приятел, аре, ние сме близки. Викам, добре, ами аз не съм ли си близък със семейство, аз не ги видя. Да, в крайна сметка викам, ти ако можеш и ме обичаш, няма да ме тормозиш. Деца вика, аз не си познавах децата доскоро. Прибрах се в един момент, гледам едно голямо момиче, викам, то моето ли е това? Е? Както по тебе, въобще не съм знал, че си жив, нали? Е, сега те разбирам, въобще. Аз даже си мисля, че ми правите скрипта камера в момента. Това е скрипта камера. Искам да те питам нещо. Два въпроса. Веднага два въпроса. Моля да се съчетае бизнеса, шоу бизнеса, знаеш, че е много трудно с семейството. И другото е, как се чувстваш сега, след като си сбъднал всичко, повечето си от мечтата? Ами, искам да кажа, че, нали, виждайки мене, в общи линии, най-тъпото нещо е човек, ами може да имаш много малко, може много малко неща да си сбъднал, обаче най-важното е да им се радваш. Е, това е най-великото нещо. Нали, благодаря на съдбата, благодаря на Бог, че имам и семейството, и ги обичам, и, си, и финансово, и съм много здрав, благодаря, и съм това. Всеки неща, които обаче не го ли оценяваш, това няма абсолютно никакъв смисъл. Въпросът е да мислиме в посока да се радваме на всяко нещо, което е в живота ти. Аз си купя нови скил, приятел. Значи, само искам да кажа. Понеже искаш и уед, бе, брато. В момента е 10 часа и понеже плаза отваря всеки момент. Плаза отваря, брато. Аз съм много. Стига. Ти се виждаш, давай спокойно. Чакай, сега ще ти дадем, нека си имаме, брате, това си е живо. Как се справиш с отношението на хората, защото ти не се променяш, но отношението на хората към теб се променя. Еми, защото бата толкова години вече, нали? Най-важно да не излитай в облаците, защото колко по-високо литнеш, толкова по-кофти ще паднеш. Имам ли е при тебе? Имал съм, не, естествено, всеки е в розова среда. Да фръкнеш. Черно на розово едно време, Жор Илиев, Тоан Скот, тежко е така. Но не, малко съм излетял, важното е малко да, за да паднеш малко. Излетиш и горе, и това е най... Ако си прост човек, ще излетиш много високо и ще паднеш зверски, да. Еми, скъпи дами и господа, уникално. Пате, аре да се взимам с мен и да си тръгваме, вече се напи, Коце. Да си ми син. Не, аз не мога, аз те първо почвам. Ще пием ли, ти не пиеш? Айде, да ти си близал тук две чашки, такова. Чакай сега. Искам да ми кажеш едно нещо. Как? Каци, кажи ми, кой да поканя следващия епизод? Кой ще ти е интересен, аз да поканя? След мен, вата, аз кой трябва да поканяш? Бойко Борисов. Как ще поканя Бойко Борисов? Стига го си, как ще поканя? Моята дясна ръка е един от най-големите имитатори на Бойко. Велка! Значи, за мен да ти кажа, моите дяче, мен не мога да ме кажа, аз абсолютно никога.
Моля за покана, само аз и Дизи вземе. Парайте се, да, не се занимайте с мен. Добро е. Ева, тамате, идва любимата ми част. Пак има, нали беше любимата тази с това? Не, идва другата ми любима част. Ще навлечеме неприятности, бата, от началството това. Yeah. Искам да ти кажа, че във всяко видео, в края на видеото, в този сезон също ще има предизвикателство. В края на видеото трябва да предизвикам нещо. Е, бати. Фащам те. Коце, ти спомена в началото на видеото, че направиш мъшъп или ще покажеш някои от твоите песни. Слушай, аз правя моите балади, които са 8-9 парчета от първо, защото аз имам 200 балади. И то само за цените. Ще направи и едни бързи неща с колеги, които ще бъдат. Нямам търпение, наистина, понеже обожавам твоите песни. Наистина, аз съм много голям фен. Благодаря ти, бате, 9-ти път и почвам си мисля, че ме базикаш. Не, татко. Мишки сервитерки имам, бате, бате. Той ни е останал за вашите... Искам да предизвикаме, да направя едно предизвикателство към теб и към Фънки, ако и той е за. Когато ти пуснеш машъпа, аз да поканя Фънки при мен и да оцени твоя труд. Се опитам да ти съдействам. Да. Мога да ти съдействам, ще говоря с него. Но има едно но. Много критичен. Добре, понеже... Той е много крив. Да, понеже той е жури значи, на къде. Това ми майка да си извинее тук, да ще туриш пил. Да. Значи нещо, ако не му хареса, вика, въртле, не стана нищо, съжалявам. Мене. Трагедия. Защо не си намерите нещо друго да правите? Искам той да реагира на твоя машъп и да го оцени и да каже как. Окей ли? Дали ще стане? Добре. Ако стане, ще е супер. Добре, действаме. Колко харесване според теб заслужава това предизвикателство? Въобще не имам никаква представа, дайте палци, малци, крака, разпи, 25, 30 хиляди. 30 хиляди, какво палци? Палци нагоре, Фънки. Добре, ще а това много ли е 30 хиляди? Не ми, да, не е малко. Добре, аре okay. Брато. 30, 50 хиляди милиона, палци, малци, крака, ръце. Аре, братле! Скъпи дами и господа! А това Бога, брат! Okay. Чакай, само да кажа аутро и тръгваме. Аутро, добре. Ние ще отваряме поза. Скъпи дами и господа, 30 хиляди палци нагоре. Фънки ще дойде в моя канал, надяваме се, нали, първо трябва да го попитаме естествено. Ще реагираме и ще коментираме новата песен Mashup на Коцето. Също така, татко, чакай да кажа, татко, добре, дай, също голова. Така пишете долу в коментарите, Коцето е най, какво беше хаштаг, Коцето е най, ерик, да спечелите този диск. Не имам никакво представа за аз вече съм пиян, не знам какво става. Е, бе, това е хаштаг. Не може само трези хора да има, видиш, топа бива, това да не се покажа, но си пиеме, това са части от живота, не, че, да сме весели, да страдаме, да пиеме и да си бъдем с жените. И да не бъде хуешко и вътлинко, пишете долу в коментарите хаштаг. Обича вама, кеки, жакулто, чумитко, жакулто, жакулто, са струфили, джинджипил. Абонирайте се за Коцето на канала му. Това бяло му тига си, мама. Дайте лайк нагоре, лайк нагоре. Епа ни! И всичко най-добро. А не бе, фапо. Благодаря, че гледах видеото до края. Бъдете живи и здрави. Вижте, мълка. Чай да кажа нещо, не. Да кажа едно аутро, поле. Ти се направи на мой голос.